Привет, чудесни мои приятели, доброжелатели, не до там добро, желатели, врагове, предатели. Казвам се Ботьо Петков. Дълго претеглях дали или да направя това видео, но всъщност реших, че щом ми е дошъл такъв порив, що пък не. Да му дам да се прояви. Директно се прицелвам в темата, за която искам да говоря тази вечер. А тя е защо и как стигаме до определена зависимост от различни опиати. Когато сме поставени пред труден избор, някаква беда, неудача или не решим според нас проблем или трудно решим. Проблем е дума, която гледам все по-често мислено да закачам с един гвозден на стената и все по-рядко да употребявам. Както казва един мъдрец от нашия Троянския край, Чичо Веско Орешков, няма проблеми, има задачи, които трябва да разрешим. Така как стигаме до една такава задача и всъщност как я решаваме? Защото тя чака да бъде решена, разрешена. За да тръгна от някъде, мисля, че е най-правилно да тръгна от там, откъдето започва нашия житейски път, нашето семейство. И бих искал, няма да задълбавам дълбоко в тази тема. Може би съвсем повърхностно ще засегна някои неща, които за мен са водещи. Отварям една голяма скоба. Нямам никакви претенции за значимост на това, което ще изговоря следващите минути. Нито пък мисля, че греба с някакви пълни шепи от извора на мъдростта. Напротив, всичко си е обусловено от чисто и просто от моя житейски опит. Та тръгваме от семейството, би го сравнил с един басейн. За всеки пловец е добре да се научи да плува преди да се хвърли в морето на живота и в океана. Е добре да се научи да плува в басейн. Нашето семейство е нашия басейн. Там правим първите опити, втишване, издишване, гмуркане. Стигаме първите плитки дана, ако щете. За жалост не всички имат щастието да потренират в басейн преди да се хвърлят в морето. Знаете, има много лица, които са изоставени от своите родители и на тях им се налага бързо и спешно да се научат да плуват. Слава Богу, доста от тях стават много добри пловци, дават добър личен пример, стигат до едни чудни брегове и после по-натам до едни прекрасни хоризонти. Имаме ви обратния пример. Деца родени в брилянтни условия с идеалния за един пловец басейн, така и не се научават да плуват и стигат до някакво лично падение. Разни хора, разни съдби. На темата с опиатите и защо тръгнах от семейството. Основната роля в много случаи е решаваща, но не винаги е точно ролята на семейството. Или какви ценности ще придобием в този басейн, преди да потънем в дългите разстояния на морето и далечните брегове и, ако щете, и дълбокото дъно, до което може да стигнем там. Нещо, което е особено важно, е какви ценности придобиваме в нашето семейство. И една тенденция, която не ми харесва това е на нашето съвремие, на тия тъй наречени модерни времена,
че все повече хора се стремят към постигане на някаква престижна професия, достигане до някаква престижна професия, без значение дали това са техните води, дали там могат да дадат всичко на това, което всъщност могат да дадат. Или просто защото така трябва също, не смятам за вредна думичка, или защото така трябва, или защото така са научени и те са разбрали от своите родители, че с една престижна професия ще получат всичко необходимо в този живот. А всъщност, какво биха могли да получат? Някакво изкуствено благосъстояние, което всъщност е за мен една душевна незгода. И да, родители, не учете децата си да следват вашите неизбъднати мечти. Оставете ги да плуват по начина, по който най-добре го умеят и колкото се може повече сами. И пак ще изхоря сега от позицията на личния ми опит. Аз имах гореща и изпепеляваща любов с алкохола, която приключи за мен щастливо, за производителите не знам доколко. И винаги в тази наша връзка, като имало и моменти на раздели, отново на събирания, страсти и неволи, душата ми се моли, винаги вътрешно съм знаел, че един ден това ще приключи и дори стигнал дъното. Ще намеря силите да се изстрелям нагоре, да поемам въздух, да преплувам до брега, да изляза и после да тръгна да катеря тия върхове, които чакат само единствено мен. В този кръг на мисли, родители, учете децата си, че имат родени с много данни и заложби и ги чака един прекрасен живот. И не всичко е на всяка цена. Не всички трябва да ставаме баровци, не всички трябва да ставаме началници, не на всички ни е най-подходяща престижната професия, която вие намирате за такава. До тук със семейството. Сега за това, което е заложено вътре в нас, за нашата вътрешна устременост към това да излезем от едно такова състояние и да решим нашата задача. В тия наши времена всички пороци са лесно достъпни, за жалост. Както алкохола, така и цигарите, така и наркотиците, хазарта. Обилно много неща има, към които да се насочим, когато се чувстваме слаби, несигурни, неуспяли в живота си. И съм сигурен, че всеки жив човек в живия живот стига до един момент, до един предел, в който си казва: достатъчно успешен ли съм, правил аз това, което искам. И единственият начин, ако не е така, е да приспи съвестта си по някакъв начин, защото тя съвестта винаги говори и търси да намери начин да ни се обади и да подскаже от какво точно имаме нужда. А единственият начин е да я приспим точно с тия опияти. Веднъж приспана, виждаме, че не е много трудно да я приспиваме все по-често. И това става в един такъв унищожителен за нас навик, от който обаче после трудно излизаме. Всеки, който е подвластен
е бил подвластен по някакъв начин на това, знае за какво говоря. Едно моментно успиване или излизане от действителността в тази наша фалшива реалност, колко ни струва после, колко мъка и страдания ни коства. Но пък успели веднъж вече да изплуваме до повърхността, ставаме много по-добри пловци. Аз смятам, че успях. Щом аз съм успял, съм сигурен, че всички вие го можете. Надявам се да бях полезен по някакъв начин. Нарочно нахвърлях някои щрихи точно по тая тема. Не исках да задълбавам, а бих могъл. Надявам се да бях полезен. Поне на билото на един човек. За мен ще ти бъде истинско щастие. Желая ви прекрасна вечер и Бог да ви закриля.